Здравейте, казвам се Веселина Гекова, на 34 години съм от София и съм дизайнер. Работила съм в архитектурно студио Борисов и Борисов и Мартинели. Занимавам се с изкуство, занимавам се с бижутерия, преподавам в Новоборския университет по въпросите на материалната култура и визуалното изкуство. След като завърших докторантура преди около 6 години, заминах за Майами. Там бях старши представител за Louis Vuitton One Hennessy Group в Карибския басейн и бях също така посланник на Cartier, Bulgari, Montblanc и други известни брандове. Имам над 55 участия на международни изложби. Желанието ми да въплатя своето знание през интериорния дизайн ще бъде представено в настоящото клипче. Днес ще ви представим един класически панелен апартамент. Той е бил построен около края на 80-те години на миналия век. Представлява 82 квадрата и можем да видим пространствата, които хората са обитавали по време на последните години на социализма. Пространство, в което се намираме, е апартамента на моята баба и на моя дядо. Сега с цялото си сърце искам да възвърна красотата на това пространство, да го ремонтираме и дизайнът да отговаря на тенденциите на 2026 година. Можем да видим този сачак, който е бил изпълнен от дядо ми ръчно. Той беше дърводелец и има много красиви спомени. Докато бях дете, той ме мереше всяка година. С ето това моливче отбелязваше всъщност колко съм пораснала през годините. Сега вече няма как да види колко съм пораснала в професионален план, затова ми се ще да запомним този момент. Възхищавам се как хората по време на социализма са ценяли това, което имат и са използвали своите предмети разумно. Например, този гардероб е на повече от 65 години в перфектна форма, идеално запазен и бих желала да го запазя след ремонта, за да може да се запази също така духа на времето, въпреки модерните решения и да постигнем една еклектика в дизайна между миналото и настоящето. Заповядай, Вачо. Благодаря. Какво ще правим тук? От тук започваме. Да. Първото нещо е махане на ламперията, премахване на тапетите. Таблото сигурно ще бъде сменено. Ами да, ще се наложи. Аз много исках да запазим сачака, обаче се оказва, че няма да успеем сигурно, защото ми се ще да сменим интериорните врати и като почнем да разбиват касите, ще стане малко невъзможно. След което преминаваме към почистване на старата шпакловка. Ако е необходимо, ще бъдат премахнати и тези кабели, след което процес на работа пак ще бъдат възстановени. Добре. След което започваме с премахването на вратите. Да, те са доста остарели, овехтели, трябва да се сложат нови. Трябва да обсъдим банята. Виж, тя е доста зле, защото не е била ремонтирана никога, откакто е построен самия апартамент в края на 80-те години, така че трябва според мен да я възобновим изцяло. Добре, значи тук, както и в това положение, това е влажна боя. Влажната боя трябва да бъде премахната. Да. Абсолютно навсякъде. След това да си налепим плочки по класическия начин и да използваме тези съвременни плоскости. Какво ще правим с тръбите? С тръбите ще бъде изградена изцяло нова ВиК инсталация. Ще променим и позицията на бойлера. Предлагам да не слагаме никакво стъкло или преградна стена, тъй като банята е доста миниатюрна. Добре, според наклоните може да променим размера на този сифон, тъй като там ще има линеен. Да. Колко ще струва това горе-долу? За премахването на боята 15 евро. На квадрат ли? На квадрат. Да. Това е най-доброто решение за днешните времена. Таван от гипсокартон, от влагоустойчиви плати. Искаш ли да ти покажа сега другата стая? Така, тук няма много какво да изкоментираме, освен тапетите и тавана как ще стане. Значи тук започваме с махането на тапетите. Ще сложим много осветително тяло, има супер съвременни готини с дистанционно, така че можем да направим това. Трябва да поставим един климатик, защото в момента отоплението е централно и лятото става много жегато, просто няма как да се провъдри, тъй като има южно изложение и много хубаво се вижда Витоша планина. За настилката много се чудих каква да изберем, тъй като тази стая ще се превърне в спалня. Преди това е била хол, но в момента концепцията е да направим още една спалня и допълнително пространство за нощувки. Така че всъщност можем да използваме SPC, новия материал, който е изключително устойчив или водоустойчив
паркет, но ще преценим спрямо бюджета. Добре, и това ще го направим. Добре. Ела да ти покажа кухнята. Ето сега сме в кухнята, виждаш, че е доста увехтяла, пространството е доста ограничено и според мен най-добрият вариант е да отворим пространството, да премахнем в момента балкона, тази преграда. Балкона да бъде приобщен, да. Слагаме плочки. Добре, ще бъде премахнат балатума. За да стане на едно ниво, трябва да бъде изкъртена и замазката на балкона. Тези неща трябва да бъдат изчистени, където е подкожусено е тръгнало да пада. За балкона ще използваме запечатващ грунт против мухъл. В този случай, вече когато е монтирана дограмата и се прави ремонт, наистина би трябвало да има външна изолация. Ами аз си представям тук да направим един breakfast station, а от тази страна да направим едно бюро с естествена светлина. Да, ще има и промяна, може би, по инсталацията в такъв случай. Чудесно. Дай да видим сега последната спалня. Добре. Ето това всъщност е последната спалня, понеже искам да запазя мебелите, които са от времето на социализма. Всичко това трябва да бъде изчистено. Да се премахне до здраво, до бетон. Ще импрегнираме стените. За тавана в това състояние както е, аз препоръчвам за мен двуслойна финна шпакловка. Да. Колко ще излезе горе-долу? 18 евро. За настилката, според теб, за плочките, колко ще излезе на квадрат? За плочките, без замазка, само за лепене на плочки, 40 евро за мен е нормална цена. И така бюджета според теб общо колко ще излезе за 82 квадрата? Към 19 800 евро с материалите. Добре, звучи ми добре. Ами за мен срока за изпълнение в такъв случай е около 8 седмици за съответното пространство. Да, 8 работни седмици за 30 коридор е напълно достатъчно. Ами страхотно. Да започваме тогава? Добре. Хайде!